Министерството на енергетиката оповести план за въвеждане на две тарифи за електрическа енергия. Всичко това на фона на европейските призиви за разпределение на свръхпечалбите на енергийните дружества. Затова тук е Цветелина Пенкова, евродепутат от Прогресивния алианс на социалистите и демократите в Европейския парламент. Здравейте! Здравейте! След тази среща на върха, Шарл Мишел написал в Твитър, че на срещата на върха в Брюксел е договорено да се разработят мерки за ограничаване цените на енергията за домакинствата и предприятията. Ако го преведем от този брюкселски административен жаргон, то в този таван същия ли е, какъвто предлага, примерно, служебния кабинет? Таваните, които ще се наложат във всяка една от държавите членки, се определят от държавите. Това, което всъщност е взето като решение на европейско ниво, е в две направления. В първото направление е да се сложи таван на газа на вътрешния пазар на Европейския съюз, т.е. да се ограничи цената. И второто направление, което е много ключово, е всъщност по какъв начин ще се компенсира държавните бюджети, това, което отбелязахте, именно тази солидарна вноска или така нареченото облагане на свръхпечалбите на електропроизводителните предприятия. Те ще бъдат различни според различните производители, нали така? Точно така. Има... Как ще действа този механизъм? Те са два основни критерия. На първо място говорим за производители на електроенергия, които използват изкопаеми горива. Т.е. това означава газ, въглища и нефт. При тях критерия е много конкретен. Държавата може да облага до 33% от техните печалби, ако печалбата на всяко едно от тези дружества е с над 20% повече, отколкото е било за предходните 3 години. Тоест, критериите са много ясно. Ако едно такова дружество генерира 20% повече печалба в сравнение с предходните 3 години, държавата може да обложи до 33% от тази свръхпечалба. Това е за електропроизводители, които работят, отново повтарям, са на изкопаеми горива. Когато обаче говорим за други такива, които използват така наречените зелена енергия, т.е. тук говорим за слънце, вятър, включително ядрените централи са в тази категория, има много конкретни други параметри. Там се слага конкретен таван от 180 евро на мегават час. Това означава, че ако една централа, която, например, работи с слънчеви панели, продава електричество на цена 220 евро за мегават час, тези 40 евро допълнителни отива директно за държавата, за да може тя да компенсира така уязвимите групи, домакинства, индустрия, спрямо наложените ценови тавани, които вие отбелязахте. Как да си преведем временен ценови динамичен коридор за газа? Как ще действа тази пътна карта, за която спомена за корекция на пазара, както я определи председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен? Това отново става въпрос за тези тавани на вътрешния пазар на газа, на природния газ в рамките на Европейския съюз. Като тук също се подготвя в дългосрочен план цялостна реформа на пазара на електроенергия в Европа. До този момент цената се определяше от най-скъпата суровина, което в случая е газ, природен газ. Сами разбирате, че това води до сериозни изкривявания. Тоест, поради тази причина в момента се взимат съответните мерки. Краткосрочната мярка е да се отдели цената на газа от цената на електроенергията, а дългосрочната е цялостна реформа. Т.е. вече да не се използва този индекс TTF, тъй като той е приложим предимно за газ, който идва по тръби, т.е. тръбен природен газ. В Европа в момента виждате, че ние сменяме основните доставки и преминаваме на потребление на втечнен газ. Т.е. TTF не отговаря на... не може да се използва за ценообразуването на втечнения газ и поради тази причина предстои една сериозна реформа и нов механизъм за ценообразуване. Но докато стане това, ще бъде наложен таван на вътрешния пазар за природен газ. България ще влиза ли в тези съвместни сделки за изкупуване на газ? И откъде може да бъдат купувани тези количества? Политиката за общи доставки и за така общи поръчки от страна на енергийни ресурси е нещо, което се обсъжда от 2 години. Вече най-накрая ще стане реалност. То говорим за доставки от Съединените щати, доставки от Норвегия. Катар, Норвегия, когато става въпрос за втечнен. В момента има разговори с Израел, също така за изграждане на връзка и за внос на втечнен газ, на, извинявайте, на природен газ от там. Тоест става въпрос за тези общи доставки. Ние договаряме като Европейски съюз количества и цена.
а не се очаква всяка една държава членка да го прави по-отделно. Да, да, а България ще има ли част от тези общи количества газ? Да, разбира се, това е идеята, за да не се налага да се конкурираме ние на глобалните пазари, когато става въпрос за ограничен ресурс, т.е. и България ще участва в тези общи доставки от тук нататък. Е 3 милиарда. Нашето доста по-малко. Да, да. От Азербайджан вече вземаме милиарда си спокойно. Каква част от това българско потребление може да дойде от тези съвместни доставки, които се договарят през Европейския съюз? Това, което е допълнителното, което ни е необходимо, вие уточнихте, една трета вече е гарантирано, т.е. оставащите две трети, ако не успеят да се компенсират по някакъв друг начин, т.е. с допълнително инвестиране или в ядрена енергетика или в възобновяеми източници на енергия, ще участваме също в общите поръчки, като се очаква цената да е много по-ниска, ако ние сами се наложи да преговаряме за, например, за втечнен газ. Някои обаче държави продължават да бъдат скептични за този таван на цените. Да не говорим за репликите на Виктор Орбан, който казва за бара. Нали? Влизаш в бара и казваш на бармана, дайте ми една бира, ама на половин цена. Сега тук правя едно много сериозно уточнение. Има разлика, когато говорим за цена, за таван на цените на продукт, който внасяш, т.е. да сложим таван на цените на вносния продукт или таван на цените на вътрешния пазар. Има много скептични така, оценки и разсъждения по отношение на това, което вие описахте, когато става въпрос за таван на цените на нещо, което внасяме извън Европейския съюз. Затова уточних, че в момента се водят доста сериозни разговори за таван на цените вътре в Съюза. Тоест, това, което говорихме, ценообразуването с ETF, това става въпрос за вътрешния пазар. Така. Тоест, ние ще контролираме това. Да. И сега, Нидерландия прие една много остра резолюция, не че някой ни се изненадва, срещу влизането на България и Румъния в Шенген. Все повече ли се отдалечаваме от тази зона? Имаше... Госпожо Пенкова. Така, имаме имаше една минута. Доста интересни индикации, наистина, от парламента в Нидерландия, но това, което аз мога да кажа, е, че колегите евродепутати гласуваха в подкрепа на приемането. Колеги от Нидерландия, говоря, които са част от управляващата коалиция, гласуваха в подкрепа на приемането на България в Шенген, а колегите от партията на Рютък гласуваха въздържал се. Тоест, това наистина е негативна индикация, но не означава, че има някакво крайно решение взето. Предстои да видим. Има много сериозен натиск към Нидерландия в положителна посока за България, разбира се, и Румъния. Който обаче не спира от години и резултат няма. Да, но вие в момента, оптимисти сте за това, че България ще бъде част от Шенген. В момента Рютък остава сам с тази позиция. Преди имаше и подкрепа на няколко други държави членки, в момента те остават сами, т.е. считам, че има ясно разбиране, че ние трябва да завършим тези процеси по интеграция на Европейския съюз, ако искаме въобще да имаме някаква сериозна външнополитическа роля, когато говорим за толкова задълбочена и сложна геополитическа ситуация. Мисля, че има сериозно разбиране и се надявам да бъде оценено вече 11 години по-късно, изпълнявайки всички критерии за влизането ни в Шенген. Добре, благодаря. Това беше евродепутатът Цветелина Пенкова. Ние продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов.